Дами и господа, днес ще заснемем един турнир по канадска борба с моите приятели Васко, Гошко и Ева. Да започваме. Като начало ще са Васко срещу Ева. И... Старт! Начало! И Ева победи много бързо. Сега ще се изправя. Старт! И Гошко победи. И продължаваме. Сега Васил ще стартира състезанието. Ева и Гошко са на финалите. Който от тях победи, печели самият турнир по канадска борба. Васе, стартирай. Стартирай! Чакай! Какво ти става? О, ръката ми става. И продължаваме, защото на единият му се схвана ръката. Стартирай! И кръгът започна. И Гошко повежда, но Ева го обръща. Ева го обръща. И Гошко обръща. И Гошко печели! Надявам се това видео да ви е харесало и ето го шампиона по канадска борба. И до скоро!